Апка, бро. Браво, бе. Ей! Йони е ранен там. На стълбите, стълбите! Виждам на камерата му, на стълбите. Маркирам, маркирам, маркирам. Право, значи, лодката, където вънката, дълговете са натройната, нали? Където влезна глас. Сещате ли се? Не, не, стой си, стой, стой горе, стой горе. Аз предавам сега да горе, защото си много зле. Една минута. Не може с кришника. Вау! GG boys.